Вижте, момичета! Има страхотни мацки тук! Добър апетит! Благодаря ви! Добре дошли в новото предизвикателство. Наздраве! Аз току-що... Емотикони! Имам късмет! Имам розова кукла във формата на сърце! Може ли да подсмърчам, моля? Да, нека го направим. Хей! Обичам балончета! Какво има? Това не е играчка! Играе си с мен и тя е полудяла! О, не! Толкова е... Вкусно е! Хей, Бритни! Какво? Може ли аз да съм следващ? Ура! Ще ти покажа нещо готино. О, нека да позная. Може би ти ще... Съжалявам. Здравейте, красавици! Ще ви изям! Вкусът ви е толкова готин, колкото и външният ви вид. Единственото, което липсва, е сусът. Странно е! Не го искам. Нека го опитаме. Мога ли аз да го пробвам? Време е за моите чипсове! Вау! Обожавам синя храна, но никога не съм опитвала сини чипсове преди и са чудесни! Толкова наситен вкус! Не ставай! О, малко са пикантни! О, стават наистина люти! О, те са толкова... О, успокой се и тръгвай! Ще ти помогнем! Хайде, Британи! Благодаря! Благодаря, Франция! Мога да си взема още един чипс! Още не съм го изял! Мисля, че започва! Пикантността идва в гърлото ми! Определено започва! Момичета, помогнете ми! Хайде, Британи! Тръгвай! Такова облегчение! Ти! Няма защо! Какво се случва с лицата ни? Захарен памук с дъвка! Аз много съм щастлив и имам къпкейкове с поръзки, лимони, не искам да ям. Подявайте! О, горкото! Имаш ли нещо против да започна? Хайде! Виж този трик! Мамо! Устата ми се пълни с слюнка! Трябва да го опиташ! Толкова е вкусно! Бил, погледни този съд! Мога да изям още от това и да направя още по-голямо балонче! Какво беше това? Благодаря! Сега е твой ред, Никол. Каквото и да кажеш. Нямам търпение да ги опитам. Толкова са меки и сладки. Шоколад с пръскалки просто се топи в устата. Искам още. Може ли да имам още две? Да опитаме! Вау! Обожавам това! Невероятно! Сега е време за твоя лимон! О, не! Не искам да правя това! Спри! Не ме яш! Какво? Не вярвам на очите си! О, явно халюцинирам! О, толкова е кисело! Не мога да издържам повече! Можеш! Знаем това! Добре! Нека го направим! Доволен ли си? Ще изям всичкото и дори няма да мигне. Не мога да гледам това. Още една секунда. Добра работа! Благодаря, момичета! Нашите крайници промениха цвета си. О, Боже мой! Какво е това следващото? Взех си синьо пониче. Яко. А аз ще си взема жълто бананово мармалад. Яко. Помогни ми. Хайде, момиче.
момичета! Аз ще започна! Добре, нека да опитаме! О, не става! Още един! Банан! Хей, Бритни! Няма да се предам! О, отлетя! Сега отвори уста! О, не мога да го направя! Няма проблем! Ще се справим! Накрая! Е вкусно! Сега е мой ред! Как ти харесва моят поничка? Благодаря! Леле! Па, словя, че мога да сложа всичко в устата си! Фантастично! Невероятно е! Мой ред! Получих толкова красив кекс, но няма много крем. И имам брилянтна идея. Виж какво правя! Не е ли яко? Трябва да го опитаме спешно! Можеш да оближеш излишния крем отстрани. О, толкова е вкусно! Опа, вратът ми е станал розов. Не съм добре. О, Боже! Да затворим очи! О, има маршмелоу! Ти какво имаш? Ужасни мармалади! Много съм развълнуван! О, Боже мой! Взех фанта! Добре, да видим кой започва. Какъв огромен плик с маршмелоу! Не съм ги ял от дълго време! Вече ми липсва вкусът им. Вау! Имам шиш за маршмелоу, което означава, че можем да ги опечем. Какво ще кажеш? Закъсняваш, Горгъл! Леле! Виж огъня! Той се топи! Страхотно! А сега време е за малко златна захарна коричка. Си вземеш нещо за пиене. О, не се притеснявай. Вкусно! Мога ли да тръгна сега? Ах, Никол! Райден изяде маршмелоу толкова вкусно! Наистина искам и аз да ям. Добре, че този път имах късмет. Виж тези мечета. Те са толкова сладки и забавни. Вау! Обичам го! Изглежда, че някой се е облякал. Това е моята фанта и съм готов. Чакай, какво? Какво става? Трябва да го изпробваме. Чакай, цялата бутилка е без мармалад. О, главата ми се върти. Затваряй си устата. О, не! Счупих бутилката. По нея имам още едно парче. Ръцете ми промениха цвета си. Виж това! Добре, добре! Нека видим какво имаме! Имам розов ягодов киткат! Вау! Имам кристали! Яйце! Това е странно! Пак някой няма късмет! Ще се превърнем в пиле! О, тези кристали са красиви! И са сладки и хрупкави! Винаги съм мечтал да ги опитам! Взрив е! А яйцето? Ах, ще пропусна! Можеш да го направиш! Можеш да го направиш! Добре! О, това е гадно! Мразя това! Ужас! Не пипай това! Мое! Нямам търпение да опитам моя На колко киткат! години съм? Няма значение на колко съм. Всичко е наред. О, съжалявам. Чакай, какво? Трябва да го счупиш! Точно така! Забравих! Искаш ли да видиш нещо яко? О, толкова е вкусно! О, искаме и ние! Обожавам розова храна!
няма.